Был тук, ама я ползвал, пътва да знам. Не, правилно е също. Давай, не мърляме свалата. Ей, след малко. Не, но съм обещал ми един скрач, ще ме една кола, ако тая я направим. Добре, да няма я да. Да има стимул. Мамка му. Бе, не се падне само някой е плюс. Не бе, аз ти казвам какво имам. Ти казваш дали ти харесва или не. Харесва, давам ти койните, пускай си я за винскрач и отиваме и се пробваме. Не, не тук бе. А, тук ли беше? Ми, тук трябва да. Да, защото аз влизах от следващата врата и заради това. Да, тук е. Аре, но ти излизай. Тези. А, те е на Уджижена, бе. Да, там отгоре и зад. Абе, е, тук има някакъв скулатура зад мене, бе. Как те има пречука, не знам. Ще я хакам от тази страна. Е, но в радиото ли си, бе? В радиото ли си? Дай му го, той ще такова, той ще стреля и, да, да, и ще го прибере после. Как е радиото? 8283. Да, е, тук е. Чакай, че, какво стена, бе? Той какво полудя, бе? Той ще го няма, аз ще върна от другата страна. Ай, пускам го. Добре. Ай, влизи. Заредете призове. Това да, ще заредим. Имаш ли пари едно? Да. Не сте ли вим, че тук има бензинова станция, знаеш ли къде? Тук не знам ли му излезнеш. Май не. Направо, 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 тук е адка, е тук, така да тръгнеш. Ляво. Да, сега ляво пак, ай. Ай сме банка. Чина да зарадим. Сигурен си, че имаш при в те? Да. Изпочих се. Що бе? Топло ми е. Бе споко. Съм споко. Няма ядо бе. Правим го.
Давай тук. А, хеликоптерче. Кукис! Йо, господине, аз сте кукис! Предайте се, предайте да, се. Да, добре. Е, сега след малко. Ооо! Копале! Една патрука ме тръгна към вас. Хеликоптер, патрук и едното го отизнаха. Не, за кво? От всичко си имаме. Абе! Кво? Той е с плюс още по-гаден сигнал. Честно. Мамила? Хакър, стана още по-гаден. Да. Взе да бъркам. Не е добра работа. Какво? То е отвратителен. Задържай повече, защото не се разбира. Отвратителен на хака. Ерлан, чувам. Да бе, да бе. Тръгва към вас. Ерлан е при нас. Програма сме споко. Всичко. Ясно. Оп, един я оплети нещо. Но един я с... сам се спъна, да. Видях. Горкия той, другия той се спъва сам. Ми е лесно. А, човек, това няма хаквана. Е, бая се майката. Това са едни такива български букви старовремен. Ужас. Те няма стигнат устройството. Да вземаме се. Не знам дали ще мога да го хакна въобще, човек.
само хелито и една патрулка зад нас. Той е това не морда от нас. Той е стабилен. Не, удари го. Айде! Май го удари. Айде! И хелито го няма. Дали бе? Опа. Ама имаме тракер, това не значи, те ще ни пресрещат. Направихме ли го? Не бе, аз сбърках 15 пъти, а той хака станал 10 пъти по-труден. Нещо са сменили. Нещо са сменили. А не, хелито се върна. Тука. И колата е зад нас. Просто карат без сирени. На стигата. А? На стигата. Не. Абсурд. Ма далеч. Смисъл... Знам, той е скъртан. Ако успеем да го хакнем, ще мисля, че мога да я закараме. В смисъл, ако направо ще те 4 хака без грешки. За да мога дръпнеш с 10 секунди закъснение на тракера. Не стигнала. Изрут. Оп! О, не! Не! Кай честно, човек на това му е много лошо. О, не! Пирати! На. Бато, то на драйва е излезна. Да. Опа, за малко. За кой излязам на драйв-бай това? Не знам. То е добре, да? Остава чест хака, ма съм червен. И не знам дали ще ми стигнат. Добре, ако тако добре, взема. Да знам. Вземи, има как да го вземем. Те са много потни. Хелито си... А не, идва към Хелито към нас, обаче колата я няма. Ако трябва да се върта в града, кажи ми. Нима е по-добре да се върти в града. Така ли? Да. Ама мини се... Върни се някъде от тук. Добре. Това няма ми стигнат сигурно един-два хака човек. Окей, взял съм едно. Кажи къде е долу да го взема? На Бахамата. Не. Ще ме го оставя пред той и ще се махна от там. Пред Бахамата ли? Да, пред Бахамата. Окей. Ама не го оставя още, ще ти кажа кога. Значи пак като не път. Добре.
Нали помниш оня път, как го направихме на Бахамут? Да. А така трябва да го направим. На то път са при по-близкото. Добре, няма проблеми. На пътя, нали знаеш, Евгений, на пътя? Да, бе, да, бе. Там да спираш ти в началото. Значи там ще ни настигнат със сигурност. А те не стигна? Да, бе, да, стигна вече, okay. Извинявай. Карай, но още няма. В смисъл, няма рискуваме сега. Няма ли да рискуваме? Да завием ли налево? Ама, да, ще трябва да завиж вече. А? Оставай го, Евгений, бегай. Тук, Оля? Почна да ни пускат сега, бегай. Да, точно така. Как се сгори от? Ми наполовина гордо. Добре сме. Опа. Unlock. Опа. Трудно мога на хеликоптера. Става един хак, ако не сбъркам. Добре. Държим фронта. Право са ти препъкна, нали?
Сам се бамо. Ева и друга. Това се фащам рейстърските линии. Много си нагъл. Много си нагъл, аз съм по-нагъл. Маркин, ти добре ли си, бе? Опа! Кофти! А! А-а-а! О-о-о! Леле, трудно има! Давай, давай, що? Донесат ли такова ли нещо? Не. А не си му хакнали? Ако си кажа, те взема от някъде. Не знам. Голяма дистанция между другото, въпросът е нали хеликоптера... Да, така е. Да, е някакви тунели или под мостове. Трябва да взете в каналите някъде или нещо, да я знам. Да, да. Ние имаме голяма дистанция, ама хеликоптера не следва. Под моста някъде влезте. О, тук спукахме. А! Не, дойде. А, не! Една се обърна. Не, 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 не! Не мога, човек! Бягай тук, моля, влезе тук в тунела. А? Е, хеликоптера, фак! Да, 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 аз затова ти викам да влезеш някъде в тунел, защото хеликоптер има. Мамка му, о, не, това не е добре. Това е. Гледай, бе. Къде си, Овър? Бяхме в каналите. Има. Две, три. Не, три станаха. Четири. И един хеликоптер. То се засилва запитане, брат. За нищо не се засилил. Серверус, там ще влезна навътре и ще ги пресрещна. Къде е това под серверус? Деца влеза в каналите. Аз нямам идея къде е. Каналите ли? Е, сега ще ви пратя локация на хора.
дупката ли бе? Да, в дупката. А дупка бе? Само ще тим го на GPS. А, в тунелите? Да, под земята. Добре. Пранга. Пратил съм ти въпкът. Да бе, да, служил съм. Ти там ли си вече? Гледайте да имате дистанция, мол за пуша. Да минете и да скочите. Нямаме! Влизаме! Давай, газ, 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 газ! Заминаха, минавай от някъде другаде. Не, те не гонят. Над нас карат, над нас карат. Не са зад нас, бе. Не знам, човек, нищо не се чува. Влиза някъде. Хеликоптера. Не чувам нищо. Мяли не са. А, хеликоптер е по нас, хеликоптер е по нас. Подява ли? Чисти ли сте? Хеликоптер е по нас. Май не видя. Да, виждане. Добре, бе, кани му свърши горилото на този хеликоптер, бе. Ми аз не знам. Майко. Майко. Е, тъй патрулките с понасар стига, бе, стига глупости. Но патрулки нямаме, между другото. Дали няма? Има две. Няма, бе. Виждат нас. Им гледам. Няма. What? Влизай някъде. Влизай някъде да не те вижда хеликоптер. Той е далеч хеликоптера, така че ако влезеш някъде и го завъртиш, ме не знам откъде къде мога да направим това. Ето е тук, ще види. Аз да излезе ли от тук? Дай да излезе от центъра. Слез, слез, слез. Ай, бяви. От каналите Жембра. Тапанара ми застава челно, брато, пред мен. Няма проблеми. Това е фанаха ли? Няма, ще махна тази сега малко. Аз горил нямам.
Добре, бе, няма една кола тука, бе. Евгений, ти къде си, бе? На магистралата, много трудно, брат, да се случат нещата. Не, аз Евгений питам къде. Ама ще го застреля. Не питай, защото ма застреляха без причина. Даже не съм извадил и оръжие. Чата ли си, бе?